Още малко може да се разреди. Но и така става. Това не е АМБ, или? Това е специален разредител. За... То си върви двете. Това разредител си върви. Вече не се разреди. Може да изключим. Компресорът дали е включен? Да, компресорът е включен. Сега ще го пръсна. Дали се може повече така да го стана отдолу и да го обърна? Ако искаш, аз ще го направя, това няма проблем. Добре, ето сега.